Да. 17 февруари. февруари, неделя, от 11 часа митинг шествие от общината до касите на Енергопро, до пазара. Искам да кажа, на протеста той е граждански. Всякакви опити за окупиране на протеста от политически сили няма да бъде толериран. Това трябва да се знае. Всеки, дори партиец, може да дойде, но като гражданин. Не с знамена, не с партийни отличителни белези, само като гражданин. Имаше ли такъв момент, в който се присъединиха политически партии, съответно с знамена и всякакви такива обозначителни знаци за принадлежност към партия? Политическите партии да се организират техни протести, нали? Да. Те имат Вие какво намеквате, че те могат да се възползват в такъв момент за приближаващите избори или какво? Те започват да се възползват. В момента хора като Сергей Станишев и Миглена Кунева излизат и започват да обвиняват Борисов. А не осъзнават, че абсолютно всички те, които в последните 20 години ни управляват, доведоха до там сега ние да плащаме тия сметки за ток. Още от управлението на Иван Костов, който подписва едни скандални договори с Марица Изток 1 и Марица Изток 3, които ни обричат да плащаме висок ток, почти двойно по-висок. После Симеон Сакскобургготски, неговото правителство и тогавашния министър Лидия Шулева, които приватизираха ЕРП-тата. И то от компании като ЧЕЗ и EVN, които в Австрия и в Чехия са държавни. И сега ми говорят, че ако има национализация, това пречело на либерализацията на пазара. Това са пълни глупости. Пълни глупости. Как може в едни страни това да е възможно, а при нас да не е? Значи от тази либерализация ни губим от цялата. Тия неолиберални политики, които в момента ни ги налагат, от тях страда само обикновения човек. И това трябва да се спре. Това трябва да се спре.